И след понятията, свързвани с движението, следващото ни движение е към предстоящата среща в предаването. Тя е с младата художничка Даниела Панайотова. Тя дебютира с живописния си проект Frequency в галерия Капана към Градската художествена галерия. Ето какво споделя авторката в концепцията си. Frequency има за цел да проследи и визуализира честотата на съвкупност от многообразни събития и действия, които намират своето място в ежедневието ни, рефлектирайки по особен начин върху индивидуалната същност на човек. Честотата на събитията е строго индивидуална, особено когато зависят от значителни персонажи, без които действието не може да се осъществи. Измерено в единица време, човек може да предвиди началото на новото явление. Всяко едно от произведенията се отличава само по себе си, притежава своя собствена стилистика и сюжет, но обединено с общата тема. Даниела Панайотова е наш гост. Здравейте! Поздравления за чудесната изложба. Много особено усещането сред тези картини и след прочитането на концепцията, но и без нея наистина изглеждат страхотно. Измерено в единица време човек може да предвиди началото на новото явление. Спирам се на това изречение, защото то подсказва, че като че ли намирате логика в уж произволната периодика на събитията, които ни се случват. Така ли е? Да, опитвам се да намеря и за себе си обяснение защо се повтаря това, защо се случва, как се отразява на същността на човек, в случая аз, и защо също така търся и непрестанната промяна, която се случва от последователните събития. Но точно определено за единица време искам да посоча една конкретна творба, с която успях да завърша и да сътворя абсолютно цялата концепция. Тя беше точно и последното парченце от честота. Това е концепцията, която е един телефон. Да. Тя визуализира и представя моето семейство. Семейен портрет се казва. Семейен портрет, точно така. Тъй като моето семейство е разпръснато по света и чистотата на нашите обаждания е всъщност портретът на нашето семейство, тъй като това ни обединява. Някакси и връщането към едни други епохи, аналогови, връзката с поколенията, разликата между поколенията. Ще видим, може би, по-към края на покритието творбата, за да стане ясно и на зрителите. Да, наистина, защо решихте да обобщите изложбата с нещо толкова различно като форма и като формат? Честно казано, исках да изляза от формата на платното. Да. Чувствам, че не е достатъчно. Абсолютно всяка една творба, тя може да се различава и по стил, и по сюжет. Тя е предизвикана от интуитивно. Тя всъщност е създадена и се доверявам на вътрешните ми гласове, които ме карат да творя. И така всъщност дойде идеята за този телефон. Тези вътрешни гласове очевидно са много важни за вас, защото като че ли цялата изложба е едно самовзиране или това, което в психологията, пък и в изкуството се нарича авторефлексия. Не случайно и вашата дипломна работа, поредица от картини, обединени с заглавие "Интроспекция на една метаморфоза", също води към вглеждане в себе си. Какво отличава творбите от дипломната ви работа от тези направени в последствие? Творбите в дипломната ми работа са всъщност началото на този проект. Да. Аз тогава се дипломирах 2021 година и за мен основната тема тогава е промяната. То всъщност така и започна всичко. Промяната и самото осъзнаване, че аз искам да продължа да го правя това и се опитвам да си обясня защо то се повтаря и повтаря и искам да го пресъздам в буквалния и преносен смисъл на думата, като свалям кожата си и сменям своя облик и се целя да продължавам напред. И свързващото с двете концепции, че цялостната концепция е всъщност, че точно тези спомени
събития и действия включват и други персонажи, които са много значими и за мен. И ако се случи някакъв дисбаланс, то става един деликатен спомен, който много силно се отразява на вътрешното ми аз и душата е принудена просто да се промени. Много сериозни са нотките на това споделяне, но трябва да признаем, че има и много чувство за хумор в картините ви. Откъде идва то? Тъй като, както казах, това са едни много лични помисли и не мисля, че абсолютно всеки би ги разбрал от пръв поглед. Също така се целя да има някаква закачка, да има размисъл, да е интересно, да ако не е за смисъла си, то визуално да задоволява зрителя, ако е възможно. Различни са и като похвати, някои са така типично съвременно фигуративни, в други фигурата се разпада на пиксели, някъде пък е съвсем условна и загадъчна. Това с пикселите си мисля, че всъщност е от това, че все пак преди това бях и с рекламен дизайн се занимавах. Да. Харесвам също и да играя игри. Това са част от моя живот. И е просто интересно да мога да ги интегрирам и в изкуството, в живописта. Завършили сте при професор Андрей Даниелов, светла му памет, и доцент Константин Костов. Константин Костов беше на откриването. Да. Сподели ли впечатление? Да, каза, че е приятно изненадан, че има и нови попълнения още в изложбата. За него също съм много благодарна за съдействието и въобще, че дойде на изложбата. Аз предполагам, че и той, и всички останали предстои да изживяват още изненади от вашето творчество. Една изключително смела и интересна заявка с дебютната изложба до 2 юли. До 2 юли, в галерия Капана. Струва си наживо да видите и творбите, които опитахме да ви загатнем в кадрите. Благодаря сърдечно на младата художничка Даниела Панайотова. С нея завършваме и днешното издание на Линия Култура. Приятна вечер!